Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед ТВ, а аз имам честа да приветствам в нашото студио доцент Валентин Вацев. Здравейте! Здравейте, доцент Вацев! И да започнем с темата, която вече от няколко седмици е във всички медии, във всички аналитични издания, а именно дългоочакваното изтегляне на Съединените щати от Афганистан. Изтегляне, паническо бягство, геополитическо отстъпление, символ на упадъка на единствената доскоро суперсила, или стратегическо преешелониране и предислокация? По-малко от всичко, но преди всичко е упадък, разбира се. Значи, като направя крачка назад и встрани, за изтегляне от Афганистан говореше още Тръмп, само че го остави за втория си мандат, който така и не се състоя. Талибаните и въоръжените сили на Афганистан имаше някаква мъжка договорка на равнище на махленско съгласие, че когато ние още не сме дошли, но като дойдем, вие ще предадете оръжието, а ние ще ви обещаем мир и амнистия. Пък може и по $150 на човек да получите. Така че това нещо се носеше в въздуха в Афганистан. Дори аз бях чувал за такива договорки още от миналата година. И затова много странно ми изглеждаше, когато на 10 август някакъв високопоставен американски служител обясняваше как Кабул ще се удържи поне още една година. Боже мой, само 4 дена по-късно талибаните влязоха в Кабул, влязоха безоръжни и предложиха на полицаите, които срещнаха, да си издадат оръжието и да се предадат. Онези казаха да, разбира се, и така стана. Дори имаше един особен елемент на куртуазия. Самите талибани изпълниха настоятелното искане на Съединените щати да не завладяват изведнъж целия град, докато все още летището не е затихнал проблема с летището. Защото летището в Кабул, както се знае, сега е най-нервното място в света. Там всякакви хорица чакат да ги вземат самолетите, някои са колаборационисти, други просто са печели пари от обслужване на американците. Сега са подплашени. Поне 40 000 човека имат намерение да избягат, да се скрият, да минат границата, да се качат на самолета. Така че талибаните не бързаха. Още обаче на втория ден те отидоха при руския посланик и му обещаха абсолютно съхраняване, абсолютно спокойствие. Руския посланик, снощи го слушах, той с удовлетворение сподели, че за първи път е спал спокойно тази нощ и не е чувал изстрели и взривове около посолството. Така че това се очакваше. Мисля, че ако се разробим в по-дълбоката част на проблема, може би трябва да се върне отново към характерното обкръжение на Байдън. Байдън е обграден със съветници, които са разделени на два лагера. Те са не просто съветници, но те са и лобисти на други заинтересовани сили. Байдън още същия ден, след като назовал Путин убиец, му позвонил по телефона и го помолил да не обръща внимание на такива работи и го предложил му да се срещнат колкото може по-често, колкото може по-рано. Путин се е съгласил и в резултат на това се получи срещата в Женева, на която всъщност Байдън изпълнил не нарежданията, а съветите на тази своя съветническа група, която му обяснява, че не можем едновременно да насъскваме себе си срещу Китай и срещу Русия, защото това ще ги обедини. В този смисъл, още тогава, мисля, че са се договорили без подписване, разбрали са се по принцип, че Съединените щати нямат място в Централна Азия. Че те имат, разбира се, своите интереси, имат своите планове и перспективи, но няма място за военно присъствие в Афганистан. Доцент Вацев, Русия, Москва вярва ли на споразумения с Америка без подпис, тъй като казват, че има горчив опит с устните споразумения между Америка и Москва? О, да, да. Едни от най-ужасните споразумения не бяха подписани, разбира се. Имаше обещание НАТО да не се разшири нито на един милиметър, пък се оказа после, че това било празна приказка. Русия вярва на факти като сериозна дипломация. Русия вярва
на събитие, а не на обещание. Но фактите са именно тези. Американските войски се изтеглят, американската машина на проамериканския режим на големи части си отива. Така че наистина Афганистан е освободен от досегашния си режим. Може да се каже, че афганистанският народ очакваше талибаните с ново съзнание и с нова надежда. Работата е там, че предишното правителство беше се самозабравило. Това ние се оплакваме от българската корупция, но на фона на афганистанските корупционери нашите всички са белокрили херовими. Нашите най-заклети корупционери са просто честни светии на фона на това там. Какво говори, например, този един отделен изолиран факт, че Ашраф Гани, техният президент, между другото антрополог с американско образование, избяга с, като се опита да натъпче хеликоптера си с долари. Успял да забере само 169 милиона долара, останалите лежат на пистата, там откъдето излита. Като че ли излетя към Таджикистан, Таджикистан отрекоха този факт. Накрая той се намери в Оман с взети 169 милиона долара. Човека завлякал хазнат. Нашите още не го умеят това. Те и нашите ги биваме чак до там. Ако говорим сериозно, афганистанският народ вече беше отчаян от афганистанската въоръжена сила. Половината бяха абсолютно корумпирани и деморализирани и не вършиха нищо, освен да грабят. А имаше една част от афганистанските въоръжени сили, специално тренирани командоси, които истински воюваха и те са окървавени. Сега, каквито и амнистии да обещава Талибан, движението Талибан, тези амнистии няма да засегнат окървавените във войната срещу талибаните. Така че мир, но мира ще бъде като след война. Спокойно състояние на нещата, вечерен час, за да се борят срещу мародерите. Вечерен комендантския час е най-доброто средство срещу мародерите. Но някои наистина ще си намерят заслужените действия и мерки от талибаните. Сега, как се отнася Русия към това? На този етап руският посланик е доволен от това, че талибаните дойдоха най-напред него да го охраняват, да охраняват руското посолство. И ако разширим малко въпроса, то не е само до Русия. Има талибанския режим, който сега прохожда, има своите собствени проблеми. Като оставим на страна идеята, че те могат да зависят от оръжието си, властта винаги зависи от едно оръжие, но тя не може да зависи непрекъснато от оръжие. Наполеон беше казал, че със щикове можеш да воюваш, но не можеш да седиш на щикове. Какво могат да направят талибаните в този момент? Първо могат да направят безогледен терор срещу всички, ако посмеят. Те не са чак толкова много и не могат да посмеят такова нещо. Но ако посмеят, народът ще се обърне с гръб към тях. Второто, което могат да направят, е да дадат част от своите прерогативи, от властните си правомощия на местните родоплеменни вождове. Афганистан е родоплеменно общество. Там истинската власт е в ръцете на племенните старейшини, които решават демократично в съвета си. Решават демократично хората, чието бради са най-дълги и най-бели. А младеща чака отвънка да им кажат какво е демократичното решение. Разбира се, това е родоплеменна демокрация. Това го е имало и досега го има и на много други места в света. Талибаните могат да се опитат да се разберат с местните вождове, които си правят джирга, своите събрания, могат да направят и лоя джирга, това е централно съвещание на съвещателите и така нататък, и така нататък. Но ако предадат прекалено много правомощия на местната власт, това означава, че по какво ще се различават от кабулския режим, който зависеше от местни племенни вождове. Според мен те имат един неизползван геополитически кос да поканят заинтересувани страни отвънка да инвестират и да финансират големи проекти и начинания. Кои са тези страни? Това са Китай и Пакистан. Китай или директно, или през Пакистан, или и двете, Русия и Иран. Това са четирите страни, които са заинтересувани от участие в Афганистан. Доцент Вацев, как се отнасяте в този смисъл и към обвиненията от някои западни журналисти и анализатори, че Пакистан седи зад
талибанския възход. Отнасям се напълно спокойно, това е истина. Талибаните са момчета от Афганистан, взети в пакистански училища, обучени на правилната вяра, на кораническата вяра. Те, между другото, са ханафити, не са салафити, те са по-спокойни. Талибан е дело на пакистанското военно разузнаване и СИС. Но така беше в началото. След това, когато Талибан почти изчезна в началото на нулевите години, когато Америка там се обоснова, и това изглеждаше, че ще е завинаги, тогава Америка беше на върха на своята слава, беше на върха на своят хегемонизъм. Тогава изглеждаше, че Америка, окупавайки се в Афганистан, ще командва всички заинтересовани страни наоколо, и Пакистан, и Иран, и Русия, и Китай. 20 години по-късно се вижда как Русия се е разбрала с Афганистан. Не с ИСИС, разбира се, те са на фона на дипломацията, те не са на високо равнище. Талибаните до голяма степен са подготвени и до голяма степен бяха и финансирани от Пакистан. Пакистан е много строга, ядрена ислямска държава. Но, както се знае, на Пакистан исляма съвсем не им пречи да се модернизират. Както на една друга страна, която е достатъчно модернизирана, Иран, имам предвид Иран. Ето ви примери за две страни, които са ислямски по природата си, две държави, които обаче са достатъчно модерни по свой начин. Но това е друга тема. Така че, когато западни наблюдатели обвиняват Талибан в пакистански корени, те са прави, да, ръката на Пакистан се усещаше много дълго време. Сега може би не толкова, но все пак те са ист... Вижте, Пакистан гледа на Афганистан като на свой дълбок оперативен тил. Винаги на пакистанските ръководители им е интересно какво става в Афганистан. Там има една ничия област, Вазиристан, която уж е пакистанска, но тя е афганистанска. Тя е населена с пуштуни, които винаги добре са се разбирали с Афганистан. Това е малко по-нагоре. Така. Така че да, това е истина. Това са пакистански схеми, които заработиха. Работата е там, че от една страна факта, че Пакистан е пипал там, пакистанското разузнаване е пипало, не отменя другия факт, че днеска нещастното афганско население посреща талибаните като освободители в името на нещо, за което аз не съм напълно сигурен, че е така. Вижте, в крайна кращата минат, излъган, ще бъде средният афганистански човек, средният земеделец афгански. Той отначало не харесваше шурави, това са съветите, руснаците, предпочете муджахидините, после престана да харесва муджахидините, предпочете талибаните и получиха много интересния талибански режим между 1996 и 2001. След това като че ли си отдъхнаха с нашествието на американците, но получиха 20 години абсолютна корупция, унищожаване на икономиката и племенен буддизъм под американско око, което не се интересуваше от това какво става всъщност в страната. Колкото и да пишеха западните издания, че в Афганистан се строи модерно гражданско общество, че се провеждат курсове по джендърно равенство между девойки и как се бяха засилили да лъжат, че видиш ли афганците, простият афганец се е редял на опашка под дъжда, за да гласува за първия демократично избран президент, ама не Хамид Карзай, а Ашраф Гани. Така, това си беше обикновена така вулгарна пропаганда. Средният афганистанец просто едва ми издържаше проамерикански режим. Накрая проамерикански режим си отиде със съгласието на Америка, разбира се, и със съгласието на Русия и с намигане към Пакистан. Сега те обичат талибаните. Хайде да видим какво ще направят талибаните. Ако те не решат няколко основни задачи, Афганистан ще се върне пак в въпросителна ситуация с неясни последици. Талибаните имат задача първо да намерят източник на властта и това може да бъде, например, освен непрекъснатия мир с местните структури на властта, родоплемените вождове, те трябва да поканят
Китай, Пакистан, Русия и Иран да инвестират там с мащабни проекти. Второто, което трябва да направят, което е лесно да се каже и много трудно да се изпълни, това е да спрат наркопроизводството и наркотрафик. Те са искрени в желанието си да го спрат, само че те ще влязат в жесток конфликт с тези, които произвеждат наркотик. Това са също обикновени селени, които намират голям икономически смисъл в своята дейност по съдене на опиумен мак. Тези, които по правило в света е така, тези, които произвеждат наркотика, не го употребяват. Има и още няколко места по света, където се произвежда наркотик, но точно там наркомания няма. В Колумбия няма наркомания, се произвежда кокаина. В Афганистан тези, които произвеждат опиумния мак, а оттам и хероина, не са наркомани. Но те имат много здрави интереси в мака и талибаните ще трябва да им изчупат гръбнаците или да им предложат нещо. В този смисъл това е трудна задача. Те трябва да намерят бързо финансиране за някакви рационални проекти, за които още не се знае как ще ги реализират. Не се знае кой от външния свят ще се ангажира с тях да инвестира в тях. Аз очаквам Китай. Накрая, като мине модата и на талибаните, ще са дошли вече китайците и обикновения афганистанец ще се радва на богатите китайски другари. Мисля, че това е зона, където Китай ще се укрепи, не въпреки волята на талибаните, а с тяхно съгласие. Двете посолства, където най-напред са били обградени и спасени от мародерите, в Кабул, това е едното е руското посолство, за което ви казах, другото е китайското. Това са двете посолства, които единствено не са се опитвали да спасяват своите служители, не са горили секретни материали, на тях е нямало пушек от горяща канцеларска хартия. Доцент Вацев, тъй като говорихме и за Пакистан и ролята на Пакистан в афганистанските събития, дълги години Пакистан беше съюзник на Съединените щати. Да. Беше база на Съединените щати, а миналия месец, например, премиера Имран Хан заяви, че Пакистан никога повече не иска да участва в война заедно с Америка. Отделно, нали, известен е факта, че Китай е най-големият инвеститор в Пакистан. Да. Виждате ли тук едно геополитическо надиграване, в което може би Китай, всъщност дългата ръка на Китай, чрез Пакистан се е намесила и в Афганистан и въобще в целия район, изтласквайки американците. Без съмнение. Дългата ръка на Китай се вижда и сама по себе си вече, а през Пакистан със сигурност. Всъщност голямото щупване на отношенията беше не миналия месец, а по времето, когато американски командоси убиха Осама Бин Ладен или казаха, че са го убили, когато Хилари Клинтън викаше вау пред монитора, тогава пакистанските военни, които имат много сериозна роля в пакистанската държава, те са корабия гръбнак на пакистанската държавност. Тя е мюсюлманска държава с военен гръбнак и с ядрено оръжие. Пакистанските военни бяха бесни и тихо и спокойно съобщиха на своите американски приятели, че никога вече ние това няма да го забравим. Тъй като операцията беше изпълнена на пакистанска земя. Сега, дали са убили Осама Бин Ладен и какво е станало с него, аз съм спрял да се интересувам от този господин много отдавна. Но че американски командоси нахлуха на пакистанска територия без да питат, направиха каквото направиха и си отидоха поживо поздраво, без да се извинят и без да кажат каквото и да било, пакистанското сърце не го трае това нещо. Така че Пакистан ще бъде първо геополитически играч в Афганистан, второ, чрез Пакистан, Китай ще бъде геополитически играч. И аз очаквам големия поток на китайски инвестиции да започне и самостоятелно, не през Пакистана направо. В Афганистан има интересни територии, които още не са разузнати в геологически смисъл. Все още не се знае какво точно има в Афганистан, но се знае, че има едно медно находище, което не е разработвано. Предполага се, че за него ориентировъчно съдържа мед, т.е. съдържа капитал за около 1 трилион долара. Това е напълно достатъчно, Китай да се заинтересува.
и по някакъв свой начин да включи Афганистан в своят мега исторически проект за един пояс, един път. Всъщност Афганистан би била и добра връзка, може би, между Китай и Иран сухопътна. Разбира се, Афганистан е на такова място. Афганистан е нещастна територия, нещастна земя с нещастен народ, но Афганистан по нещо прилича на България. В какъв смисъл? Защото България също геополитическото място е по-важно от народа. Афганистан е геополитическа сърцевина на Средна Азия. Който контролира Афганистан, контролира процесите във всички посоки по азимут. Това беше една от причините за съветското ангажиране в Афганистан. По-късно, най-напред трябва да се почне, разбира се, с Англия, която два пъти е правила опити да се укрепи там и двата пъти си били неуспешни. След това Съветския съюз, Съветска Русия, след това Съединените щати, нищо не се получава успешно в Афганистан. Местните въоръжени племена намират някакъв начин да отбият нашествията. Но Афганистан е геополитическа сърцевина на Средна Азия. И това е една много неприятна аналогия с България. България е геополитическа сърцевина на Балканите и е по-важна като територия от народа си. Не ми се и мисли за тези аналогии, разбира се. Но аз съм абсолютно сигурен, че вече между талибаните и техните ръководители от ИСИС в Пакистан и с техните по-големи приятели от Китай вече имат договорености. Това, което не мога да предположа много твърдо, е какви са договорениците с Русия. Но като слушам как руският посланик е подчертано доволен от афганистанската охрана, като гледам как Лавров няколко пъти общува с талибаните и няколко пъти противниците на Лавров, те са много, руските либерали, му напомняха, че Талибан е фирма обявена за терористична и че който общува с терористи попада под ударите на закона, което беше правилно по принцип. Но Лавров смяташе, че е над тези особености на ситуацията. Така че талибаните имат някакво разбирателство и с Русия, най-малкото да не изпращат 3000 бойци от Ал-Кайда да воюват в руско направление. Талибаните в Афганистан имат още не един проблем. Това са съседите в Узбекистан и в Таджикистан. В известния генерал Дустум, стар противник на талибаните, наскоро заплаши, че ще ги избие всичките и избяга в Узбекистан. Генерал Дустум е узбекистанец. Там при него се концентрира силата на генерал Дустум. И отношенията между Афганистан и Узбекистан могат да се усложнят. По същия начин, но аналогично, стои въпроса с Таджикистан. В Таджикистан в момента е, или може би вече не е, той е на афганска територия, синът на Ахмад Шах Дустум. Синът му, той загина още тогава, преди 20-ти години. Но сина му сега е там, който също заплашва да воюва с талибаните. Така че Афганистан има неуредени проблеми и с Афганистан, и с Таджикистан. Вероятно и с Туркменистан има нерешени проблеми. Така че новата власт е задръстена от проблеми. Главният проблем, разбира се, е икономически. Откъде да дойдат парите, защото ИСИС, това е пакистанското разузнаване, няма чак толкова пари. Те намериха пари да финансират талибаните да купят афганистанските въоръжени сили по $150 на калпак. Но Пакистан няма чак такива милиарди да инвестира в Афганистан. Предполагам, че главен инвеститор ще бъде Китай. Благодаря ви много за анализа и ще продължим във втората част.